Българи, днес не ви призовавам към война с оръжие, а към война за бъдещето на България. Война за справедливост, за просперитет, за достойно място на България в света. Виждаме трудностите, бедността, емиграцията, разделението. Чуваме гласове на песимизъм, които ни шепнат да се откажем, да се примирим. Но аз ви казвам не. Нека се спомним за нашите предци, за онези, които са се борили и са жертвали всичко за свободата на тази земя. Нека си припомним героите, чието имена са вписани с златни букви в историята ни. Левски, Ботев, всички онези, които са дали живота си за България. Те не са се предали пред трудностите, не са се учали пред лицето на врага. И ние не трябва да го правим. България е повече от просто земя. Тя е нашата история, нашата култура, нашата идентичност. Тук са нашите корени, тук са нашите предци. Тук е нашето бъдеще. Да, има проблеми, има предизвикателства, но те не са причина за отчаяние, а повод за действие. Борбата за България не е само за политици. Тя е за всеки един от нас. Тя е в това да се борим за справедливост на работното място, за качествено образование за децата ни, за чиста околна среда, за прозрачно управление. Тя е в това да се борим за единство, да преодолеем разделението, да се обединим около общи цели. Нека се слушаме в гласа на сърцето си, в гласа на нашите предци. Нека се вдъхновим от техния героизъм, от тяхната саможертва. Нека покажем на света, че българите са силен и единен народ, способен да преодолее всякакви трудности. Бъдещето на България не е предрешено. То е в нашите ръце. Нека го изградим заедно. С труд, с упоритост, с единство, с вяра в себе си и в България. Нека се борим за България, за достойно бъдеще за нас и за нашите деца. Бъдещето е наше, борбата е наша, България е наша.